Който и ни знае, ние сме Stay Tuned, в момента сме в прекрасното хале на автомобилисти, за които много благодариме, че ни предоставиха място да снимаме. И тук имаме нашия добър приятел Крис. Благодаря много, че дойде. Благодаря за поканата. Бих казал, ние от, ако не най-хубавия голф в България и на близките Балкани. И днес ще говорим какво той е направил, как го е постигнал и като цяло малко повече той да разкаже неговата история. Така че започваме с това малко повече да кажеш каква е колата и откъде започва всичко. Така, здравейте първо. Казвам се Кристиан Николов. Това е моят 2002 година Volkswagen Golf GTI. Всичко започна, може би далечната 2010 година, когато тепърва изкарах книжка малко късно, за съжаление, но по-добре е късно, отколкото никога. Баща ми цял живот е карал Volkswagen и по абсолютна случайност се озовах на шофьорски курсове на абсолютно същата кола. Това беше Volkswagen Vento, абсолютно същата кола и общо взето любовта ми към марката остана и до ден днешен. Първоначално притежавах същата платформа, като имаше малък мотор 1.6, след което изкарахме с него 6 до 8 месеца, след което осъзнах, че тази кола не е за мене от гледна точка на мотора, след което отидох да търся само и конкретно 1.8 турбо за момента, но което попаднах на един екземпляр абсолютно случайно, абсолютно последната кола, която имах време да погледна. И това беше, колата до мен, която седи, беше в абсолютно стоков вариант, като наистина не преувеличавам, наистина стоков вариант. Нямаше абсолютно нищо липсващо, нищо, което... нищо автомаркет, абсолютно всичко беше оригинално, което за мен беше абсолютния джем, така да се каже. Повечето хора взимат някой започнат проект, където не всичко е става. Аз обичам да си свърша всичко сам, макар и да ми отнеме повече време. Най-хубавото усещане е да започнеш точно от нулата, най-базовата основа и оттам вече да надградиш. Абсолютно. Но поне добре си направил, че не си тръгнал едно щитицата и там вече да сменяш мотори и прочие, а си взел истинска GTI-ка. Абсолютно истинска GTI-ка, да, макар и 150-ката, не 180-ката с 6-степената кутия, но това са вече, Но като цяло си имал най-добрата основа, от която да започнеш поне с тази платформа. Да. А защо точно голфа? Защо двувратия голф? Защо не е нещо друго, два групата, като A3, S3, TT или нещо от към Seat? Защо точно голфа? Не мога точно да кажа, просто някакси имал съм на компютъра, като съм седял, имал съм безсънни нощи, гледайки тази платформа конкретно. Нямам представа защо така се запази в мене, в съзнанието ми. Просто гледах тези снимки и просто исках някой ден да направя нещото, което съм сътворил днес. Просто така го виждах. Не знаех кога ще се случи. Нямах представа, не знаех дали въобще ще се случи. Малко време ти отнело. Абсолютно. И всъщност притежавам колата от 2013 година. На 2013 година, на 1 април я взех. Не знам, някой ще каже, че е на шега, други не. Съвсем случайно стана и намерих и колата, и самата дата. Съответно, от тогава си я гледам. Наистина, първоначално не съм правил много модификации, първоначално имах много различно виждане от сега. Във времето ми се промени, както и имало периоди, когато години наред нищо не съм правил по колата, но с времето стегнах се, взех се в ръце и реших какво точно искам и го направих с пълна сила. Но общо още от ден едно ти си имал не точно тази визия, но си имал генерално такъв тип виждане за колата на това, което си изпълнил днес. Надявах се много да стигнем някой ден до там, да. Първоначално може би не съм имал точно конкретно тази визия, защото променя се с годините, но така да го кажем, първоначално не съм знал точно какво искам. Да. Но това нещо с времето се променя. Би ли казал, че рано си постигнал това, което си искал преди толкова години? Абсолютно. Сега точно като погледна колата и се загледам, точно това виждам като краен резултат, като това, което съм виждал едно време и сега по снимките, които съм гледал. Точно това
смятам, че съм постигнал за себе си. Малко хора бих се похвалили с такъв резултат. Доволен ли си като цяло от платформата? Платформата е много добра, има доста потенциал. Може би нали, за всички стилове, които съществуват при автоентусиастите, за всеки го има по нещо. Някой дали ще иска колата му да е шоукар, както сме направили тук, дали колата ще иска нали, някой да му върви повече колата или да нали, за драк или за тайм атак или така нататък. Платформата осигурява всичко. Може би не е най-добрата платформа от серията Golf, но платформата не е за подценяване. Общо ето Aftermarket Support е такъв, че дали искаш да си за драг, дали искаш даже и за писта да правиш, дали искаш просто като удобна. Всекидневна кола си я ползваш за това, което първоначално е била инженирана. Абсолютно всички нужди на всеки ги покрива без проблем. Въпросът е нали, кой доколко желая да надгради, докъде да стигне да надгради или да спре на някъде. Това е изцяло решение на човек, който притежава неговата кола. Като цяло участие за тази кола, дали ще бъде от Европа, Щатите или където е, каквото и да си искал да направиш, генерално някой или има директната част, която ти трябва, или нали, лесно може да се направи. Абсолютно. Значи Aftermarket Support е много голям за тези коли, за абсолютно всичките двигатели или за повечето. Разбира се, американците имат по-голям асортимент от части. Да, по-трудни са за нас. Действително така е, по-скъпи са за нас, но за мен са най-хубавите и аз съм изградил по този начин колата, че тя да е възможно най-здрава, най-красива, доколкото може. Не съм пестил средства общо взето. Всъщност от 2019, когато нали, колата се направи за феста, нали, Volkswagen Festa в експото, когато се направи за тогава беше една визия и всяка година оттам насетне се надгражда. Значи, както казва един приятел, ако един немски инженер види моята кола, ще си скъса дипломата. Като види какво сме направили с тяхното произведение. Наистина няма нещо, което да не е правилно по колата. Не преувеличавам. Колата е разглобявана няколко пъти, изцяло. Нали, екстериорно, интериорно. Беше сива, както боядисахме я. Тогава беше с 1.8 турбомотор, както споменах, да. Тогава имах някаква визия за колата, коша беше червен. Това беше идеята, коша да е червен, обаче нещо след като го направихме една година не ми хареса и реших да направя и на следващата година, за следващата година, по-скоро за следващия сезон, да направим коша със същия цвят като колата. Колата е с абсолютно оригинален пакет Ерков, пълен пакет, предна-задна броня, прагове за две врати, спойлер за заден капак с добавки Maxton дизайн, отпред, отзад, отстрани. Колата е на окачване Airlift Performance 3P и е на японски джанти WETS 1105S. Така малко сме миксирали европейски с японски стандарт, което всъщност е доста популярно в днешно време. Да, по Америка, по Англия, хората са навътре в нещата. Така, нещо друго, което мога да кажа, моторът е ваден поне 3 или 4 пъти. Като стария мотор е ваден нали, 3 пъти, за боядисване 2 пъти, за други процедури. След което реших да закупя 2.8 VR6 и да направя това, което в момента сме направили. Само да те върна малко назад към окачването. Освен Airlift Performance въздуха, който си направил някакви други модификации по окачването, правил ли си? Да, забравих да метна. Колата има изцяло S3 предница, която е доста различна от стандартната голфова. Носачите са различни, накрайниците външните са различни. Стапштангите са различни, колкото знам. Тази кола няма стапштанга, защото нали, главно защото е на въздушно окачване и Airlift Performance препоръчва да не се слага. Има вариант да се сложи, не съм сигурен точно как ще застане, дали ще пречи, дали няма да пречи. Мисля да си направя някакъв тест по някое време,
но колата по принцип е толкова стегната, че наистина не е нужна. Не е нужна, да, абсолютно. Тя е абсолютно на полиуретанови тампони навсякъде, отпред и отзад. Като, както споменах, самите носачи са различни, шарнири са различни, външните накрайници са различни, дори рейката е различна, но рейката сме оставили стандартната, която е голфовата, върши ми работа. Дори моста мисля, че е малко различен. Самите шенкели са различни, позволяват малко повече наклон на кембър, което аз имам нужда, освен от самото окачване, имам нужда и от самите носачи. Нещо, което да добавя за всички, които гледат и биха искали кола на въздух. И даже и на статично окачване, ние също предлагаме Airlift Performance и предлагаме и по-бюджетни серии на Grids и с MTS амортисьори и доста разновидности за въздух, дали ще бъде с, както в случая тук е с Pressure Based System, с височини, с ръчен реглаж, дигитален реглаж, дистанционно телефон, както той може също да си регулира окачването, дали ще бъде на някакво настройки, дали ще бъде както сега в момента е изсипана на земята. Така че ако имате нужда от някакво окачване, винаги може да ни пишете и да ни звъннете. Оттам вече с окачването, като кембър и отпред с кембър плейтове, отзад нещо друго правил ли си, за да постигнеш кембъра? Отзад миналата година направихме една голяма трансформация. Всъщност свалих целия заден мост, което го реставрирах, реновирах. Бояди се на изцяло на прахово, с изцяло полиуретанови тампони, сменени маркучета за спирачките. Абсолютно всичко, дори щипчиците, които държат самите спирачни маркучи са оригинални, чисто нови, като го правим като хората. За последната болка ще си сменил всичко. Така, абсолютно. Това, което отзад е манипулацията, всъщност, отрязахме оригиналните захвати, които са за самия шенкел, отзад за самата шенкел, за самата главина, то всъщност не е шенкел, за самата главина, лагер главина. Отрязахме оригиналните захвати и заварихме на негово място IDF Drop Plates, което всъщност осигурява мисля, че беше градус и половина или 2 градуса кембър, от което измества самия мост. Малко по-широко или... Ами не, тези коли, като се пуснат додолу, когато на въздушно окачване или наистина на статично окачване е доста ниско, самия мост се премества напред, което се води като някакъв вид дефект, едва ли не. Да, и при толкова крайна височина. Това нещо прави корекция на това, на конкретното нещо, като добавя и малко градус кембър, за да може да компенсира за самата плочка дебелината. Това, което ние направихме, елиминирахме оригиналните и заварихме директно тези, защото иначе върху оригиналните се слагат и другите. И това е допълнително едно отдебеляване, което е абсолютно ненужно. Но е пипкава работа и не всеки може да го направи. Честно казано, беше малко трудно да намеря човек, който да го направи, но го направихме. Да, и общо ето сега в момента колата отзад с правилната геометрия, за да може да се смъкне като хората, защото... Абсолютно, да. Когато се смъкне в абсолютния център, иначе се измества напред, но когато се дигне, пък сега седи назад. Да, ясно. Така че има изместване, но пък иначе ако не ги сложиш, тогава пък отпред трябва да режеш повече от самото купе, за да може всичко да стане като хората, за да има този фитмент, който ти си постигнал. По принцип може и малко по-широки джанти като цяло. Ние сме спрели на Square Setup 4 еднакви отпред и отзад, 9,5. В случая просто това ми беше като финална модификация да постигна желания резултат.